Цецо Елтънов, водиш набор 2007 на ЦСКА. Убедителна победа на старта. Първи впечатления. От турнира ли? Турнира, да. От турнира първите впечатления са перфектни. Много добре настаняването горе в хотела, много добра организация. Терените ми е малко неудобно да ги коментирам. Просто са перфектни. Ако всички такива терени са. Всички терени в България са такива, всичко ще бъде супер. Цецо, ти си с достатъчно опит. В Славия 10 години имаш опит. Как са децата в момента на България и специално тук тия момчета, които ти тренираш след вече една година ли? Ами тук съм, бях после 2 години в Китай и сега заради пандемията се прибрах и се наложи 7 месеца, почивах малко, но сега вече от 1 месец съм с тези момчета, работят добре, има много неща, които ще изисквам от тях, които и в момента изисквам и не ги правят както трябва, но се надявам, че с упоритост, с дисциплина, с постоянство ще се оправят нещата. Като цяло и играхме тук и други турнири тези дни. Има доста така добри деца в България и мисля, че както виждате сега, доста момчета вече играят в мъжките отбори, в различни отбори, както в ЦСКА, така и в Славия, така и в Левски има. Надявам се, че ако продължават да работят по този начин, така опорито и ако има повече такива турнири и повече такива терени, ще има хубаво бъдеще за българските момчета, за българския футбол. Надявам се и за нас, треньорите. Много ти благодаря за това, че веднага след победата с 7-0 застана пред нашата камера. Успех ти пожелавам на турнира и късмет.